За да начислите допълнителна услуга, отворете монитор "Статус на стаи". Изберете стаята, на която трябва да се начисли услугата и натиснете бутон "Начисли" в горната част на екрана. Отваря се екрана "Начисляване". Дясната част на екрана показва всички допълнителни услуги, а лявата услугите, начислени по тази сметка. Изберете желаната група услуги. Ако тя не е показана, използвайте бутони наляво или надясно, за да видите и останалите групи услуги. Изберете желаната услуга. Отваря се екран "Начисляване на услуга". В полето "Брой" въведете колко броя от услугата да се начислят. При начисляване на повече от един брой може да начислите няколко пъти по един или наведнъж няколко броя от услугата. В полето "Цена" въведете цена на услугата, ако няма фиксирана такава. В това поле може да изберете валута за съответната услуга. Период. Ако се зададе период по-дълъг от един ден, програмата ще начислява оказания брой услуги всеки ден от периода. Например, ако изберете услуга "Закуска" и въведете брой 2 за период от 5 дена, то програмата ще начислява по 2 броя закуска всеки ден в продължение на 5 дни. Описание. Тук може в свободен текст да въведете забележка към начислението. За да начислите услуга от друга група, използвайте бутон "Групи", за да се върнете към менюто с групите и повторете операцията. При нужда начислението може да се редактира с бутон "Редакция" преди да финализирате процедурата. След като начислите всички желани услуги, финализирайте процедурата по един от двата начина. Първия е като закриете начислението. Натиснете бутон "Документ", за да издадете документ за плащането веднага и да закриете начислението. Втория вариант е като оставите начислението незакрито. Натиснете бутон "Остави незакрити", за да останат начисленията отворени и да се закрият по-късно, но задължително преди изпращането на резервацията. Телефонни разговори, проведени от стаята, както и артикули, консумирани в ресторант, лоби-бар и така нататък, които гостът е пожелал да се прехвърлят по сметката на стаята, се начисляват на резервацията автоматично.